Що нямаме друго мнозинство? Що да не е Петър Петров от Възраждане? Що да не е тази професорката от Величие? Що да не е някой от Меч? Като е сигурно, че тук няма влияние при нас на Пеевски. Защо да не е? Защо трябва, аз смятам, че Киселова е човек на Пеевски. Защо трябва да я подкрепям? Вие видяхте тя какво направи с Меч под натиск. Вие представяте ли си, като стане премиер, как ще провежда тя избори? Ако стане на Рая Назарян, председател на Народното събрание, Същата... възможно ли е това да е целта? Още по-зле от Киселова. През вас. Няма да стане през нас Рая Назарян. Ако имам информация, че Киселова не е човек на Пеевски, че има сигурността да откаже на Борисов натиска, няма да подпише дори процедура за нейното освобождаване. Но аз знам, че не е така. Защото видях тя какво направи с Меч. Росен Желязков и Рая Назарян не са си позволявали да правят такова нещо с нас. Дори когато не съм имал парламентарна група, действащия премиер ми е давал право на декларация, което го нямам по правилник. А Наталия Киселова, която уж е независима от тях, унищожи разформироване законосъобразно моята парламентарна група. Кое е по-накланящо везните в моята преценка? А иначе за качествата Рая Назарян може да води много по-добре заседанията от Наталия Киселова. За съжаление. И аз мога да ги водя добре.